в момента всички отбори са изключително добре подготвени. Много е силна конкуренцията. В ансамблите ще има 24 отбора, които ще се борят за 8 места, за да вземат квота. Така че смятам, че ще бъде много тежко състезание от тази гледна точка. Вече на Олимпиадата, там мястото ти е сигурно, който каквото успее да изиграе. Ами, нашето оръжие винаги е било да играят момичетата без грешка. Ние може да разчитаме само на това, за да вземаме квота или да вземаме медал. По принцип, винаги очаквам неочакваното, но ми се иска да се случи най-доброто на това състезание. Ина, ще успеем ли да дублираме златото от миналата година? Ами, не мога да давам такива прогнози, защото сами виждате, че така тази година беше малко по-тежка за нас. Нямахме само успехи, както така миналата година вървеше, но наистина се надявам да я приключиме добре. Коя е най-голямата ни конкуренция в момента на това световно първенство в сравнение с миналогодишната? Същата, общо взето, отборите са същите, плюс тази година включвам и германките, защото все пак световното първенство е там и смятам, че и те ще се борят за квота. Израел тази година показват една изключително стабилна игра на абсолютно всички състезания, включително на европейските игри в Баку. Те успяха да вземат медал. Аз никога не съм ги изключвала от конкуренцията за медали тях. Все за това злато говорим и винаги очаквате това от нас. Ми много са. Значи, сами виждате, че и Русия може да сбъркат, и Италия са готови. Абе, общо взето 8-те отбора, който и да си изиграе съчетанията, ще им отива медал. Какво мислите за представянето ни на Невяна Владинова и на Мария Матева до момента? Аз смятам, че все още е рано да се каже така за тяхното представяне, дали е добро или лошо. Виждам от това, което гледам, че момичетата успяват да се концентрират и да играят на сигурност, защото за тях е много важно да попаднат в първите 24, а оттам нататък тежкото за тях тепърво ще предстои в петък. За нас събота, да. Ами, тръгваме с очаквания да си успеем да си изиграем съчетанията, как сме ги тренирали, да вземеме квотата за Рио и, разбира се, ако ни дадат някой медал, ще сме много щастливи. Ние сме един от най-добрите отбори, но сме момичета здраво стъпили на земята и не мисля, че това е прекалено нашето самочувствие. Конкуренцията е много силна. Вие знаете, че първите 8 отбора се борим за призовите места и дори на последните състезания някои отбори се застъпваха с еднакви оценки. Това само показва колко е силна конкуренцията и колко всички са подготвени. Естествено, между нас има световни олимпийски шампиони, така че ние се надяваме да се представим много достойно и по този начин да си защитим титлата с достойно представяне. Оттам нататък всичко, каквото дойде и както бъде оценено, ще е наш бонус. Надяваме се наистина хората да са много впечатлени и много да ни харесат, много доволни, да. Естествено, всяко състезание е много различно. Ние ще дадем най-доброто от себе си. Надяваме се шансовете да са на наша страна. Но за сега се чувстваме спокойни и гледаме да сме максимално спокойни до края. Така или иначе ще се усети напрежение, но гледаме да се усети вече на самото състезание. Не мога да кажа, че сме в върхова форма. Тръгваме така с... Не мога да кажа доста уверени, но има увереност в нас, защото все пак сме доста добре подготвени. Надявам се, както всички казаха, да си изиграем съчетанията без грешка. Надявам се да се класираме в първите 8, за да вземем квота, защото квотата ни е най-важна за сега. Тя е на първо място, за да отидем на Олимпиадата в Рио. И оттам нататък, ако си заслужим медал, нека си го вземем.